В град Шумен машинно ще се гласува в секциите в училищата Трайко Симеонов и Васил Левски. Секционните избирателни комисии вече са преминали обучение, а техниката ще бъде доставена утре. Само избиратели, включени в списъците в съответните секции, ще могат да гласуват машинно, обясни председателят на районната избирателна комисия в Шумен Валентина Велева. Докато при експерименталното гласуване резултатите от машинното гласуване не се отчитаха. То беше експериментално. Докато сега резултатите от машинното гласуване ще се отчитат. Избирателя има право да избира дали да гласува с машина, дали да гласува с хартиената бюлетина. Как желая да упражни правото си на вод, гласоподавателят посочва пред секционната комисия. При избор за машинно гласуване, когато избирателят е вече в тъмната стаечка, където е и самото устройство, член на секционната комисия натиска дистанционния бутон за активиране. И избирателя има 6 минути, за да осъществи своето гласуване. След първите 3 минути, ако не е осъществено гласуването, машината издава предупредителен звук. Ако и до 6-та минута гласуването не е осъществено, гласуването машиното се преустановява. Тогава избирателят има право да гласува повторно с хартиена бюлетина. Важно е да се знае, че при потвърден избор се изчаква получаване на машинната разписка, която се сгъва с текста навътре и се пуска в кутията пред секционната комисия.